Здравейте на всички, аз съм Doom Gamer и ще продължим да играем Dungeon Nightmares. Трябва да минем първата нощ. Това ни е целта. Окей. О, Джизъс. Момент епизод. Толкова много места обиколих. Толкова много места. Дайте надолу. Чакам скелети, женички, всеки други матки. Съответно, наистина това става. О, не! Скелети! Чакайте са! Ще повикам там тук и ще избягам. Ево, мацка! Оу, шит! Умрях! Не! Това ще е всичко за Dungeon Nightmares Part 4. Надявам се, че ви е харесало. Ако искате повече, дайте subscribe. Ако ви хареса, лайк, не знам, ще забравя ли. Чао, чао!